сърце по случай днешния светъл празник. Свети Йоан Златоуст казва: Църквата е едно голямо семейство, а семейството е една малка църква. Ние всички живеем в трудно и динамично време, когато семействата и подрастващото поколение са изправени пред много трудности. Нужно е в такива моменти да не униваме, а да се молим, като имаме радостта в Господа и по думите на Свети Апостол да пеем и да възпяваме в сърцата си Господа. Благодарим ви от сърце за вашите отечески грижи към всички нас и искрено просим вашите светли молитви. На многая и благая лета, Светейши Владико! Ваше високо преосвещенство, ваше преосвещенство, съществуващи възлюбени в Господа, брати и сестри. Днес Светата Българска православна църква често събитие с многостранно църковно историческо значение. Въвеждането в Божия храм на Пресвета Богородица. Пъстър е образът на днешния празник, богати са и темите на неговото съдържание. Въведен през 8 век от свети Тарас и патриарх Константинополски, той бързо се утвърждава като един от 12-те големи господски богородични празници в православния календар. Не случайно още през 543 година император Юстиниан I Велики изгражда столицата Константинопол храм, посветен на Въведение Богородище. Празникът попада в Рождественския пост и е удобна възможност православния народ да се причисти към светите тяло и кръв Господа. Според благочестивото предание на Светата Църква на този ден се случва в паметно събитие. Пресвета Богородица била облечена от своите родители на дома още преди рождението си. Когато навършва 3 години, тя е заведена в Херусалимския храм. Светата Дева бива поставена на първото стъпало и започва на всички, неподкрепена от никого, тя се изкачила свободно до 15-те стъпала и се спряла на най-горе. Първосвещеникът Захари, бащата на Свети Йоан Кръстител, я посрещнал, благословил и въвел в Светая Светия. Оставяйки да живее при храма, Светата Дева се възпитава под надзора на по-възрастните благочестиви девойки, опитни на свещеното писание и ръководение. Тя усърдно се трудила, непрестанно се молила, обичала да чете свещеното писание. По такъв начин тя се готвила за своето високо назначение. Църквата я нарича прекрасна зора, от която изгряло слънцето на правдата. Дух Свети, говори свещената песен, осветил тази, която пребъдвала вътре в храма и била хранена с небесна храна. С право църквата определила на този ден да се почита с православната християнска младеж и семейство. Семейното посещение на храма днес напомня на родителите за духовните им задължения към децата. Защото семейството е най-доброто училище, което може да даде първите познания за Бога и православието за християнските добродетели, на които векове се е крепял българския народ. Позволете ми, Светейши Владико, да поднеса на вас и на всички присъстващи по повод днешния празник най-искрени поздравления и от все сърце благопожелания от името на цялата академична колегия, служителите и студентите на нашата облазарена Светоклиментова алма матер, Богословския факултет на Софийският университет Свети Климент Охридски. На много и благодаря ви. Благодаря сърдечно за поднесените поздравления и добри пожелание, както и за хубавите цветя. Възлюбени братя и сестри, поздравявам ви отечески и вас всички с днешния светъл празник на Обединение Богородично в храма, който празник
Светата Българска православна църква е определила и като ден на православното християнско семейство, младеж и семейство. С благословение на православната християнска младеж и семейство и пожелание всичката младеж от децата навсетне да се включат под знамето на Христа. Да се изпълни завета на Господа Исуса Христа. Оставете децата и не им причете да дойдат при мене, защото му такива и Царството Небесно. Той е завет на Спасител Христа се отнася до днес на Църквата Христова, която сега настойчиво призивава да се преподава вероучение в всички наши училища към семейството, където се възпитава младеща, в училището, където трябва да се преподава по думите на свети апостол Павел доброто, здравото учение към всички места, предприятия, където се осъществява досег с младеща към всички нас, възлюбни братя и сестри, за превеждане на младеща към Христа, който казва за себе си: аз съм пътят и истината и живота. За утеха в църквата, за радост в семейството, за полза на родината и народа, за спасение на душите. Благодаря много на отец дякона за известната назидателна беседа със семейството, на всички, които взеха участие в изнесеното тържествено и музикално и назидателно. Присъствие на нашата скромна, но богата по съдържание вечеря в твоя салон. Благодаря много на господин декана на Богословски факултет за произнесените поздравления от име на Богословския факултет и Софийския университет Свети Климент Охридски. Благодаря и на всички вас за присъствието и участието в това наше скромно, вечерно, празнично тържество. Напред след знамето Христово. Аминь.